Вървя в посока Гуатапе, трябва да е близичко. И излизам на ето това. След като почти съм колабирал край Пиедра дел Пеньол в търсене на красиви гледки, решавам, че ще бъде уместно да се разходя до близкото градче Гуатапе, което се слави като популярна дестинация в региона. Тъй като съм изпуснал всеки възможен транспорт, тръгвам пеша. Този мост как се клати, майко мила? Този мост как се клати? Холи... Кой ме би по главата да вървя то път пеша? Наближавам Гуатапе, но междувременно започна лекичко така да вали. Ако не се увеличава, ще бъде супер, тъй като е освежаващо. Ходене, катерене и всякакви други такива дейности. Много е готино да зарами такъв дъждец. Първи признаци на живот. Тук сме в покрайнините на иначе малкия град. Айде сега да стигнем и до по-шарената централна част. Влизам в по-туристическата част на Гуатапе. Веднага почват заведения, фиести, миризма на прясно изпечено месо. О, бира. О, сервеса. Ще изчакам малко преди да си взема една сервесита. Започваме тук с едно много така интересно площадче и разбира се катедрала. Абсолютна класика за Латинска Америка. Дъждът спря, приятно свежо време, не грее слънце, хубаво е, харесва ми. Доста народ е решил да се разходи с Гуатапе. Оле, амиго! Окей, това е явно Инстаграм улицата. Всички са тук. Още едно Инстаграм място явно. Гуатапе е популярен еднодневен трип за всички, които посещават Меделин. Грубо казано, на всеки половин час тръгва по едно автобусче. Е супер лесно достъпно е. Градчето се намира на 80 км от Меделин. Пътуването отнема 2 часа. Малко е тегаво от гледна точка на това, че автобусите са доста раздрънкани, но пък пътуването се струва, тъй като наблизо се намира La Piedra del Peñol, супер популярно място. След това си изплюваш дробовете от катерене. А междувременно започва да вали отново. Градчето е характерно с малките си улички и къщи в разноцветни фасади. Наистина много уютно изглежда. Всичко чудесно, ама завалял то тегавия дъжд, дето уж нищо не вали, ама те прави вир вода. Добре, че си нося чадър, смятай колко съм съобразителен. Или просто съм го забрал в раницата. Всъщност името на града идва от езика кечуа. Гуатапе на кечуа означава вода и камък. Някак си всичко това има смисъл, да. Който си има чадърче, офертичка. Сега остава да си намерим къде да седем да пием една биричка и всичко окей. В разходки по уличките и пиене на наливна сервесита, времето минава много бързо и скоро се качвам на обратния автобус към Меделин. Още не съм напуснал околността,
но вече си мисля за следващото място, към което ще се отправя.